Това беше началото на обявяването на едно много дългосрочно партньорство с Кристианов Рома. Наши партньори в годините, които изключително много подкрепят българската мода. И преди да поканя тяхните представители, аз искам да дам една специална награда на Александър Филипов, който за всички издания на София Fashion Week беше нашия бекстейдж, както и тази вечер. И се грижи за косите на всички наши модели. Добър вечер на всички. Не знам какво да кажа, много съм изненадан. Благодаря на всички, които сте тук. Искам да благодаря първо на Мария Бонева за това уникално събитие, което създава вече години наред. Тук е място да благодаря и на госпожа Елена Кристиано, защото, извинявам се, тя преди години повярва в мене. Надявам се да съм оправдал всички нейни очаквания. Също се надявам и Мария да е доволна. Явно е доволна, за това тази награда е в мене. И не на последно място искам да благодаря на целия екип, който се грижи от Кристианов Рома. Това са мои колеги, които благодарение на тях няма как да се случи всичко това нещо. Благодаря още един път на всичките. Хубава вечер! Александър Филипов е един от хората, на когото дължим това да изглеждаме винаги много добре. Не случайно не исках да ти взимам интервю в бекстейдж, за да ми разкажеш какво ще правим, защото знаех, че най-накрая ти имаш една специална награда, която смятам, че от дълго време заслужаваш. Развълнува ли се? Много. Смисъл, наистина съм неочаквано за мене. Благодаря наистина Мария Бонева за тази награда. Наистина съм много притеснен, знаеш, че никой не се притеснявам, но наистина в момента съм много развълнуван, даже да роди треперя. Искам, както казах и преди, благодаря на Лена Кристиано, благодаря на Мария Бона, благодаря на теб, благодаря на Антон, благодаря на операторите, защото винаги без вас няма как да се отразява всичко това нещо. Така че благодаря наистина на всички.